Здравейте, приятели! Аз се намирам в хотела за 50 лева. Ако сте гледали моето видео, ще разберете. Видеото се казва хотел за 50 лева, за 70 и за 700. Това е телевизора. Тук има телевизор. Сега ще направя румтур. Ето тук има телевизор. Сега ще ви го покажа хубаво. Това е телевизор. Тук има шкафчета. Ето така, тук има легло, тук има още на легло. Тук е банята. Това е такова. Розичка. Сега ще съм лампата. Ето тук ни е вратата за излизане, тя е заключена. Ето тук ни е гардероба. Терасата и кухнята. Ето е кухнята. Ето е терасата. Там е стадионът. Има матч. Има стадион. Ще направя снимки. Това е така. Чувате ли? Това е на стадиона. Ето. Съветка, видях го. И така, приятели. Ето го стадиона. Там, което Светка ще. И утре ще бъде предложението хотел за 70 лева. Аз това сега ще го постна. И така. Утре ще излезне другия хотел. Чао!